парите, които се дават за осветлението на столицата, но преди да говорим за това, бих искала да ви попитам, утре изтича края на общественото обсъждане за подробния устройствен план на Борисовата градина. От зелени закони излязоха с предупреждение за това, че по начина, по който в момента се предлага да бъде въведен, предполага изсичане и застрояване на Борисовата градина и на другите паркове в столицата. Какво знаете вие за този устройствен план? Какво предвижда? Аз следя темата с устройствения план на Борисовата градина от самото начало поради важността му. Това е най-централният, най-стария, най-големия софийски парк и ние не можем да си позволим да подходим така неотговорно към неговото бъдеще. Този подробен устройствен план през последните 2 години извървя доста дълъг път, в който от един план, който меко казано би го нарекал шокиращо лош, се превърна в план, който е по-скоро окей. Но ето тук вече влизаме в детайлите, които пък изцяло не са окей. Първото е, че този план, за съжаление, не решава един изключително важен въпрос, свързан с собствеността в Борисовата градина. Знаете, че все още има немалко частни терени в Борисовата градина или такива. В Южния парк частните терени. Има и в Южния парк, но в Борисовата градина там капалнята Мария Луиза, летния театър, както и още няколко други терена, най-вече в частта на Приловния парк, са си частни. И въпреки че подробният устройствен план би могъл да реши, т.е. да каже какво трябва да бъде бъдещето на тези терени и как те отново да дойдат да бъдат прибрани в общински ръце, които всъщност винаги са и били преди спорни приватизационни и други договори и сделки, това нещо не е направено в този план. Другото нещо, което наистина притеснително, е така наречената оценка на растителността, която действително предвижда немалко дървета да бъдат отсечени, защото сега това е информация, която така и не беше отхвърлена от Столична община, защото когато е правена тази оценка, всъщност погрешна методология е започната тя и допуска много повече рязане на дървета. За това, че това са дървета за дървесина, не е част от парк. Да, че гора за добив на дървесина, а не е всъщност лесопарк. Може ли да ми обясните съвсем накратко, защото аз живея близо до Борисовата градина. Преди няколко години минаха и наслагаха различни цветове точки по различните дървета, червени, сини, жълти. И повече нищо не се случи. Там е опасно дори да ходи човек. Имаше и смъртни случаи, защото дърветата се кърпят едно друго. Това нещо кога ще се промени и въобще това, вие казвате, че трябва да че е предвидено чистене, но то така или иначе не се е случило? Вижте, никой не пречи на паркове и градини, които поддържат Борисовата градина, да извършват санитарна сеч и без прият подробен устройствен план. Големият проблем обаче е, че непрофесионализма, с който тази санитарна сеч се извършва, води до ситуации, в които гражданите напълно нормално протестират и казват, на вас ви нямаме доверие, защото не сте доказали, че професионално подхождате към материята. И всъщност институциите мързелуват или по-скоро се страхуват от публичното мнение и въобще не влизат в Борисовата градина, което наистина води до ситуация, в която особено лесопарковата част е в тежко състояние. И има алеи, по които има опасни дървета. Целта на този подробен устройствен план беше да нормализира взаимоотношенията между всичките, които са заинтересовани за Борисовата градина и да позволи по едни ясни правила да се извършва и санитарна сеч, и допълнителна сеч, залесяване и така нататък. Уви, аз лично не съм оптимист, че в следващата година и половина-две Борисовата градина ще бъде обезопасена и това ще бъде направено с уважение към дърветата, към професионализма на арбористите и така нататък. А ще бъде ли застроена? Гражданите какво да правят с това обществено обсъждане утре? Утре е крайният срок за подаване на становищата. По подробния устройствен план. Доколкото ми е известно, на 17 февруари ще бъде общественото обсъждане, когато вече ще стане ясно кои от препоръките в тези становища са взети предвид. Със сигурност не трябва да се допуска ново строителство в Борисовата градина. Това, което обаче е важно, е летния театър и капалнята Мария Луиза да бъдат възстановени. Допустимо е също така да бъде построен нов стадион на ЦСКА, но в рамките на терена, в който в момента се намира стадиона на Българска армия. Така че има подобен тип конструкции, съоръжения, които трябва да бъдат подновени. Там е свързано с строителство, но в никакъв случай не трябва да се допускат допълнителни строежи.
Чето днес едно много интересно интервю в Медиапул на Борислав Игнатов, който казва, че сега в края на януари е изтекал 15-годишния срок, в който общината е имала възможност да каже, да изкупи терените, които са в Южния парк, частните терени. Тя не го е направила. Съответно, сега като е изтекал този срок, се счита, че няма обществен интерес към тези зони и собствениците могат да променят предназначението и на практика да ги застрояват. Значи ли и ще се сбъдне ли това, което казва той като прогноза, че в Южния парк и в други паркове... Да, тук виждаме на практика почти всички паркове. Да, то отключва за всички тези паркове, този срок отключва възможността да се строи. Ще се строи ли наистина в тези парцели, защото те са много? Особено в тези все още нереализирани паркове, като Въртопо, като Искър, като Източен парк, там положението е страшно. Според мен, ако общината не се задейства изключително спешно да отчуждава имоти, за да запази възможността за изграждането на паркове, по-скоро ще се лишим от тези паркове. За съжаление, много години, както вие сама казахте, повече от 15 години, управлението в София си мислеше, че ще може да изтичат сроковете. Те, понеже и на национална власт държат управлението, ще променят закона, ще удължават сроковете до момента, в който Конституционният съд не каза стоп. Не можете повече. Защото идеята на подробния устройствен план е следния. Държавата, в случая общината, казва, този терен ние искаме да го използваме за парк, детска площадка, детска градина, училище. Дава се срок, в който този терен да бъде отчужден. Ако в рамките на този срок обаче общината не отчужди терен и не започне изпълнението на предвиденото по мероприятие според подробния устройствен план, е логично собствениците да могат да кажат, чакайте сега. Значи аз 15 години не мога да си използвам терена, нищо не мога да направя. Вие не построихте парк, не построихте детска градина, не построихте училище. Искам си терена обратно, щом общината очевидно няма нужда от този парк, няма нужда от тази детска градина, дайте си ми го обратно, аз да реша какво да правя. Не всички, слава Богу, не всички частни терени в парковете са застрашени, тъй като тези, които са предвидени за озеленяване съгласно общия устройствен план, дори да са частни, няма как да им бъде променено предназначението, но особено в периферията на парковете, там има терени, които са в друг тип режими и там всъщност опасността е наистина голяма. Ще ви припомня, че преди година и половина председателката на Комисията по екология Лорита Радева от ГЕРБ към Столичния общински съвет каза, ето проблем настана, трябва бързо да отчуждаваме имоти, поиска от всички районни кметове да дадат своите предложения за непосредствено най-нужните за отчуждаване имоти. Като общината щяла да се ангажира да ги отчужди. Нищо не беше направено. Да, ама утре аз като собственик на имот в Южния парк, да, например, мога ли да отида и да кажа, ето, изтекоха тези 15 години, аз искам да ми промените предназначението и утре да направя тук бизнес център или мол. Зависи отново дали по общия устройствен план попада в зона за озеленяване или не. Но това, което със сигурност може да направите, е да си оградите терена с ограда. А т.е. могат да се появят огради в Южния парк? Да, могат. Той има вече огради в Южния парк, горе при Хендрик Ипсен. Просто това нещо може да плъзне из целия парк и всички частни терени да бъдат заградени. В това собствениците имат право да го правят. Това, което държа да кажа, че е несправедливо през всичките тези години и със сигурност допълнително е изострило взаимоотношенията между собствениците на имоти и Столична община, е факта, че тези хора плащат данък за имота, плащат такса смет, а на практика не могат да не го могат използват да за нищо, имота, да, което е дълбоко несправедливо и това е нещо, което поне това със сигурност трябва да бъде променено. Добре, минаваме на темата с осветление, защото там на практика това, което се вижда отстрани, че имаме дума срещу дума. Вие изнесохте данните за това, че има фрапиращи разлики в цените на лампите. От друга страна се появява заместник кмета на столицата и казва, ама това не е вярно, защото като се сравнат общите суми по договорите, в крайна сметка сумата е една и съща, разликата е вътре в вътрешните параметри, позиции по самите договори. На кого можем да се доверим в тази ситуация? Наистина, защото никой от нас не е специалист. Вие казвате 5000 и колко лева за лампа. Да, фрапиращо е срещу 1700. Трябва да се доверим на фактите и на числата. Ако господин Кръстев, заместник кмета по транспорт, който отговаря за този договор и е подписал този договор, не е чел какво е подписал, това наистина е много страшно и е негов проблем.
Ако обаче е чел какво е подписвал, щеше много ясно да види, че за абсолютно идентични позиции в количествените сметки, за абсолютно еднакви материали, монтажни дейности и така нататък, имаме огромни фрапиращи разлики в цените между двете фирми, които са си поделили София. На практика, за парите, за които Столична община ще възложи на фирма Лок Сиберия да построи една най-стандартна лампа в Северна София, ще може да построи 4 лампи в Южна София. Ето това е дълбоката несправедливост. И в поредица от публични изказвания на заместник кмета Кристиан Кръстев, той всъщност взимаше един верен факт, умешваше го с купища лъжи и се опитваше да представи една теза, че едва ли не цените се балансирали. Сега, първо, няма такова нещо, като цените се балансират. Той самия признава, че цените са така съмнително високи, но цялата поръчка била законна. Само заради това вече той трябва да се е подал оставката. Но дори да влезем в детайли. 2/3 от бюджета, който е 73 милиона по този договор, е предвиден за инвестиции, за ново строителство. А 1/3 за поддръжка. Същевременно обаче заместник кмета казва, ми това било договор за поддръжка, инвестициите евентуално. Нищо подобно. Ясно е записано в договора. Даже отивам малко по-напред. По време на обсъждането на бюджета на София за 21 година, кмета Фандъкова прави изказване, в което казва, че през 21 година увеличават от 1,5 милиона на 6 милиона лева парите за инвестиции в ново осветление. И казва, а за поддръжката остават същите. Тоест, Столична община е предвидила в своя бюджет 6 милиона лева за инвестиции през 21 година. Само факта, че междувременно фалираха общината и сега не могат да си платят дори сметките за ток, ги е спряла, за да ги инвестират. Проблема е, ето сега ще ви покажа всъщност, че заради огромните разлики в цените между двете фирми, в Северна София ще можем да направим много по-малко лампи, отколкото в Южна. Всъщност, Кристиан Кръстев показа ето тази статистика, че за по-скъпата фирма сме дали 900 000 лева през 21 година, докато на по-евтината сме дали 700 000 лева и това всъщност са били инвестициите в ново осветление. Да, де, ама когато видим, че една лампа в скъпата фирма ни струва 5800 близо, излиза, че в цяла Северна София, ако бяха правили само средно статистически лампи, щяхме да имаме 156 лампи. А за 200 000 по-малко пари в Южна София 441. Тоест, ето това е огромният проблем на тази обществена поръчка, че на цената на една лампа в Северна София, в Южна правим 4. И това е само единствено защото тези, които са правили обществената поръчка, а това е заместник кмета Кристиан Кръстев, не е предвидил и не е подготвил един търг, една документация, която да е честна, която да е добре проучена, в която цените на пазара да са добре проучени, така че да няма подобни разминавания и да не се допускат всъщност подобни разлики. Печелившите на поръчката са нарисувани в условията за поръчка. Много често, за съжаление, особено когато говорим за такива търгове, това се получава. Добре, това само при лампите ли е? Всъщност това, което е интересно, и то е интересно, казвам го с горчивина голяма, е, че в този договор, освен уличното осветление, има още един компонент и това е коледната украса. Същите тези две фирми са отговорни за монтажа и демонтажа на коледната украса. И както разбира се, може да си представите, и при коледната украса виждаме огромни разминавания в цените. Ето това е така една визуализация от улица Оборище пред Свети Александър Невски. Тъй като там минава границата между двата района. По същия начин, по който показахме с лампите, ето какво се случва с коледната украса. В район Средец, за да се сложи и да се махне тази коледна украса, ни струва 172 лева, докато в район Оборище 854 лева. Всъщност, за всеки един елемент в коледната украса виждаме подобни изключително сериозни разминавания. И тук заместник кмета не може да каже, а то едното изграждане, другото поддръжка. Не, не. Това е просто монтаж и демонтаж. Ето виждате, този елемент, за да се сложи на стълб, струва 421 лева в Северна София и 55 лева в Южна София. Говорим за разлики между 5 и 35 пъти в позициите по отношение на коледната украса. И може би най-фрапиращия за мен случай, това са ето тези стълбове за улично осветление. Знаете, в градинката на Свети Климент Охридски, Свети Седмочисленици, ги увиват с тези всъщност декоративни гирлянди светещи. Цената, която виждате отдолу, не е за украсата на един стълб. Това е цената на метър монтаж и демонтаж на този кабел. За една най-обикновена лампа, като тази, която
показвам, са необходими около 10 метра кабел, което означава, че това ни струва 1400 лева в Северна София да бъде монтирано и демонтирано. Да се сложи гирлянд отгоре додолу. Да се сложи гирлянд и отново повтарям, говорим само единствено за монтажа и демонтажа, не за самия гирлянд. Само единствено за монтаж и демонтаж. 1400 лева, като една средна работна заплата за една такава лампа. Ами, само в градинката Свети Седмочисленици имахме 10-15, в Свети Климент Охридски към 20 подобни стълба. Сами може да сметнете дали наистина това нещо струва 1400 лева да бъде монтирано и демонтирано. Но заместник кмета, Столична община, са го допуснали. И за мен е повече от очевидно, че заместник кмета Кристиан Кръстев трябва да си подаде оставката и даже не мога да разбера каква е тази наглост, която се демонстрира след всичко това, което е публично, видимо, всеки може да го отвори и да го прочете, той все още да е на тази позиция. Но изключително важно да не амнистираме кмета Фандъкова, защото тя много добре знаеше за този търг. Още през август месец 2020 ние сигнализирахме, казахме, че цената ни се вижда твърде висока, казахме, че критериите за качество са намалени в този търг спрямо предишния търг, който беше от 2015 до 2019 година. Тоест тя знаеше за това нещо и публично пред мен и каза, че ще провери. Ето колко е проверила, щом този търг допуска подобни огромни различия и разлики в различните цени. И на мен ми е неприятно да го казвам, защото София има нужда от добър кмет, София има нужда да се управлява добре, но истината е, че кмета Фандъкова е един изключително лош управленец, който винаги, когато има проблем, се крие, не поема отговорност, ето вече пети ден се случва всичко това, на нея не сме и чули гласа. И всъщност някой бушон ще изгори, а тя казва, че е възложила проверка. Ма какво, че е възложила проверка? Като улиците са тъмни, плащаме като луди за всичките тези неща, ремонтите продължават да са некачествени, продължават да изтича от всякъде бюджета на София, защото е продаден. Изследвали ли сте обвързаностите на тези фирми? Излизат информации за обвързаности, но отново тук не са виновни фирмите. Не е от този, който яде баницата, този, който му я дава, в случая Столична община, ръководена от Йорданка Фандъкова, конкретно този договор, изработен, подписан от заместник кмета Кристиан Кръстев. Въпросът за това, кои са хората, които стоят за тези фирми, е важен, защото това, че те не са виновни, окей, няма нищо незаконно в това нещо, както каза и заместник кмета. Подписали си договорите, неща са чисти. Имаме своите съмнения за начина, по който е проведена поръчката. Въпросът е те дали са близки по някакъв начин на политическата партия, която е водеща в общината в момента. Напълно е възможно. Факт е, че тези две фирми отдавна си така участват в обществени поръчки в Столична община и ги печелят. Между другото, може би прави впечатление на вашите зрители, че една от тях се казва фирма Улично осветление. Това не е случайно, защото всъщност това е бившата общинска фирма, която се е отговаряла за изграждането и поддръжката на улично осветление, която е била приватизирана по времето на Бойко Борисов. Така че сигурно има някакви зависимости. Аз обаче не съм човек, който може да ги разследва. Има си разследващи органи. За мен това, което е важно, че имаме пореден скандал, пореден грандиозен проблем, пореден грандиозен провал, а Йорданка Фандъкова я няма, тя се е скрила, а кмета Кристиан Кръстев се опитва да маже публично в някакви изяви и да лъже, вместо да си подаде оставката. Ето това е проблема. Вие ще се кандидатирате ли за кмет? Аз смятам, че имам качества да бъда добър кмет на София, предвид, че разполагаме с един страхотен екип от експерти, близо 300 човека, работим вече 12 години, дишаме във врата на управляващите, показваме всяка далавера, всяка корупционна практика и непрекъснато предлагаме решения. Но смятам, че София има нужда от като умален модел на държавата, има нужда от един широк обединен фронт и ми се ще в тези разговори, които би следвало да започнем много скоро, да участват и Продължаваме промяната и Демократична България, които намирам като най-близки съмишленици и хора, с които очевидно имаме доста общи неща и визия за това как София да се развива. Тоест те да застанат зад вас, а вие да сте независим. Тоест да проведем разговори. Първо за приоритетите за София, какво искаме да постигнем, защото след ГЕРБ можете да си представите, всеки един договор, всяка една обществена поръчка трябва да бъде ревизирана. Това отнема изключително много време. Питам, защото ви първо имате много силен, личен, много силен личен вод. Смисъл, вас на практика ви избраха, лично са гласували за вас, не за партия, хората, които са гласували за вас. В същото време вие така дръпнахте доста сериозна част от Демократична България, защото хората, които са с
десни убеждения, припознават и тях, и вас, като хора, които биха могли да ги представляват. В този смисъл, как виждате модела вие да сте като независима кандидатура с подкрепата на Демократична България и Продължаваме промяната ли? Честно казано, не искам да предпоставям бъдещи модели на управление в София. Смятам, че отговорното поведение на всички ние, които не искаме повече модела ГЕРБ да се повтаря в града, трябва първо да седнем на масата, да обсъдим какви са нашите приоритети и след това да търсим подходящите личности, които да изпълняват тези приоритети. Аз смятам, че ние като организация Спаси София сме доказали през всички тези години, че милеем за София, че сме фокусирани върху София, че на този етап не се интересуваме от национална политика. Ние сме фокусирани в София. Вече е въпрос на разговори. Разговаряхте ли? Не сме водили разговори още конкретно за София. Иначе разбира се, че има постоянна комуникация, просто защото има много теми. А конкретно за това нещо, защото на практика влизаме в кампания. Кампанията започва много по-рано, а не един месец по-рано. Не съм сигурен, винаги до сега започва месец по-рано, което е проблем между другото. Официално, да, но хората, които знаят как се правят избори, започват значително по-рано, някои не спират въобще. В този смисъл, кога смятате, че вие ще потърсите или те да ви потърсят, как ще стане? Смятам, че колкото по-бързо се случат тези разговори, толкова по-добре, защото за всички ще има предвидимост. Най-важното за хората ще е ясно кой какво предлага, за какво се бори, какво иска да постигне. Те ли трябва да се обадят или вие ще ги потърсите? Както казах, ние сме в постоянен диалог с Демократична България и с Продължаваме промяната, така че тук не става въпрос кой първи да потърси. Ние си говорим, няма лоши взаимоотношения нито с едната, нито с другата формация и отново аз се надявам и по-скоро вярвам, че ще намерим общ език за първо за приоритетите за София, след това кои да са личностите, които ще ги изпълняват. Защото ето, например, всички знаем, Демократична България са изключително силни по темата за дигитализация, имат страхотни експерти. Те спокойно могат да поемат, например, тази изключително отговорна задача в управлението, бъдещо управление на Столична община. Продължаваме промяната с изключително добри по отношение на привличането на инвестиции. Тоест, има много теми, за които всяка една от тези формации е добра и смятам, че синергията между тях би дала най-добрата оферта пред софианци за едно бъдещо управление на София. Но, понеже няколко пъти беше задаван този въпрос, дали това е част от предизборна кампания, не случайно ви казах. Август месец 2020 година ние повдигнахме темата за този търг. Ние никога не сме спирали през всички тези години, дори в годините, когато въобще не сме се занимавали активно с политиката, аз не съм бил общински съветник, ние не сме спирали да показваме всички тези пороци на управлението на София, така че за нас това е нормалното състояние. Да показваме пороците и да предлагаме решения как могат да се оправят. Благодаря ви за този разговор. А вие ни гледайте и след малко с това кой е хвърлил око на Булгаргаз.